ходил по това училище? Да. Това е. За това ли се казва света? Това са най-малките ни първи. Първи клас. Харесва ли ви да сте в седмо училище? Браво. Много съм щастлив, че сме заедно. Тук съм с вас. Ако имате въпроси за правителството, за министър-председателя, предпочитам тук да съм в този момент, може би отколкото в Народното събрание, така че с удоволствие ще чуя ваши въпроси. Здравейте, учебници! Моето име е предизвикателната разходка в миналото започва сега. Много обичах да играя футбол в вашия двор. Обикновено бях вратар. Обичах да играя и тенис на маса. Не знам дали още стоят масите там. Уважаеми господин премиер, имали ли сте някой учебен предмет, който не сте харесвали? Мога ли да си признаем? Беше много трудно по руски език. И по руски, вие не знам дали го учите в момента, не, но руски език ми беше много труден с падежите. И си спомням, че когато идваха класни или тестове, не бях много доволен. Им трябва да си призная, че може би един или два пъти съм бягал от час. Но не го правете в никакъв случай. Това е най-лошото нещо, което може да направите. Моята майка е учителка по български. Всъщност. И аз български литература винаги много съм харесвал. Също винаги съм бил добър по математика. И въпреки, че математиката в първи момент изглежда като скучен предмет, всъщност дава много възможности и това, което можете да се гордеете, че в България математиката се преподава на едно много високо ниво. И когато отидох в Канада на 14 години, защото тогава отидох в Канада, всъщност бях един от най-добрите математици, точно на математиката, която бях научен в вашето училище. В момента сме заляти с така нови технологии, с Facebook, с Instagram, с всичките социални медии. Имам три дъщери и аз. И винаги се притеснявам, когато ги виждам на iPad-а, да чатат най-вероятно, да си говорят с техните приятели, вместо да четат. Може да е едно приключение, една хубава книга. И може всъщност да ви даде по-хубаво време, ако наистина отделите това време за книгата, отколкото някоя електронна игра или социална медия. Заслужава си. Някога получавали ли сте двойка на някои предмет? Както казах, по-руски имах двойка. Имал съм, между другото, и двойка. А това е интересно. По принцип бях добър ученик. Трябва да си призная, че повечето ми оценки бяха шестици, но имах двойка по физика в седми клас. И защо това беше интересно? Защото в 12-ти клас вече исках да ставам физик. Така че, когато получите една двойка, никога не знаете във времето как вашия интерес може да се промени и да това да ви даде, всъщност тази двойка да не е определяща. Така че, когато получавате двойки, работете по тях и не се отказвайте от този предмет. Този празник е един от най-истинските български празници. И за мен е много важен, защото без знание и без култура България няма да е истинска държава. Всъщност това ни определя кои сме. Така че това е празника, който всички трябва да се гордеем и да го почитаме. Българите сме умни, можем, така че да не ви е страх, атакувайте върха. Честит празник и благодарим. Надявам се, разхождайте ви във времето, да се почувствате
ученик на седмо училище, макар и бивш. Много благодаря за топлото посрещане.